Италианската служба за гражданска защита Анджело Борели съобщи, че потвърдените случаи на заразата вече са 650. Междувременно следователи в миланската болница Сако са успели да изолират щама на коронавируса, разпространяващ се на територията на Италия. Учените са установили, че има разлики при развитието на вируса у всеки пациент. Постижението им ще